А България, българите сме доста суеверна нация, показа през седмицата проучване на изследователски център Тренд. Спазваме различни суеверни ритуали, вярваме в конспирации. Какви са данните от това конкретно изследване, ще ни каже след секунди Василена Гръбчева. После ще се опитаме да ги прочетем заедно с социолога Евелина Славкова, заедно и с психолога Росен Йорданов, защото истина е, че тези данни казват всъщност много повече, отколкото изглежда на пръв поглед, но първо към данните и Васи. Здравейте! На въпроса суеверни ли сме, можем да отговорим твърдо да. Оказва се, че 73% от българите чукат на дърво срещу нещастие, 12% хвърлят сол за късмет, а 35% носят червен конец против уроки. Най-голямо доверие гласуваме на пророчествата на Баба Ванга. 75% от българите вярват на пророчицата. След нея се нареждат извънземните с 29%. Но някои от нас дори твърдят, че са се срещали с тях. Ако говорим за правене на магии, тук убедени са 40%. Повече от половината българи смятат, че има хора, които могат да лекуват със своите свръхестествени способности. Относно световните конспирации, тук 40% от хората у нас вярват в съществуването на тайно общество, което управлява света. Това виждане споделят почти половината от хората с висше образование. Като конспирацията, в която са убедени 66% от участвалите в проучването, е изкуственото създаване на болести с цел продажба на нови лекарства. Дали има живот след смъртта, тук повечето българи не вярват в съществуването на ада и рая. Но пък по-голямата част от жените, взели участие в проучването, са убедени, че прераждане има. Ами ето това са данните. Още веднъж гостите в студиото. Евелина Славкова, социолог от Тренд, центъра, който направи това изследване, и психолога Росен Йорданов. Честит празник и на вас. Бих ви честитила имения ден, но разбрах, че сте на друг ден. Така че запазвам си правото за тогава. Да. Кажете сега, има ли обяснение защо сме толкова суеверни? И права ли съм, когато казвам, че други проблеми надничат над тези данни? Госпожо Славкова, да започнем от това, защото вие сте извора всъщност на данните. Аз смятам, че много интересно проучване се получи, без да се хваля по никакъв начин работата, но в крайна сметка наистина е важно. Между другото, най-коментирано, сякаш го коментираха повече от две други политически изследвания през седмицата. Също започва да става интересно да гледаме на обществото не само като електорална единица и за това, за кого би пуснал бюлетина, а всъщност какво обществото смята само за себе си. Така че смятам, че тези данни наистина са показателни и тълкованието по отношение на тях ще дадат наистина много повече информация, отколкото за кого би гласувал един или друг човек. По отношение на това, което прави много, много сериозно впечатление в данните, високите нива на вярване в конспирации, високите нива на вярване в определени суеверия и практикуването на тези суеверия, показват няколко неща. Първо, по отношение на конспирациите, едно от най-простите обяснения, защото виждаме наистина нива над 50%. Виждам едно много просто обяснение. Всъщност, когато има някакви много сложни неща, които се случват, много сложни процеси, и ти не можеш да си ги обясниш, защото непрекъснато има някаква информация около теб, нямаш възможността да си обясниш всички тези процеси, е много по-лесно да използваш и да вярваш в конспирации. Тоест, търсене на лесни решения по отношение на сложни казуси. Прощавайте, последно изречение. Суеверията също влизат в това обяснение, защото когато ти не знаеш какво ти се случва и какво ще ти се случи и се страхуваш от това, от неизвестното, някак си като защитен механизъм в съзнанието ти използваш такива подходи, като да чукнеш на дърво, за да не чуе дявола, примерно, за да не ти се случи нещо лошо. В общо взето тези проценти показват наистина, че българското общество не се чувства много сигурно и информирано, за да може да преценява определени казуси. Да, в съвременния свят. Обяснение ли е това? Конспирациите ни дават лесни обяснения, суеверията ни дават лесна превенция. Хайде така да обобщя думите на Евелина. В известен смисъл, да. Аз, понеже Евелина не искаше сама да се хвали, аз ще хваля. Наистина изследването е много добро, защото всъщност това изследване, което обикновено в нашето съвремие се изследват рейтинги на политици и на политически партии. Тоест, обекта на избор, обикновено той бива така оценяван. Но никой не се занимава с това да
или малко се занимават, да обяснят всъщност кой избира суверена всъщност какъв е. Какво му е интелектуалното ниво, какви са му ценностите и така нататък. Така че това изследване показва именно тези неща. А иначе в науката има отдавна обяснение за нещата и аз мисля, че резултатите са напълно потвърждаващи това няколко неща. Само малко ще започна по-отдалече. По принцип, искам зрителите да го чуят, че ние сме устроени така, че да вярваме. Ще го обясня простичко. Има един известен учен, Майкъл Шармър, пропагандатор на науката, който казва следното нещо. Ние сме наследници на онези хуманоиди, които, когато са чували в Африка, в тревата шум, те са вярвали, че това по-скоро е някой съблизъп тигър, отколкото повей на вятър. Тоест, казвам простичко, има един много важен процес да търсим смисли между А и Б, т.е. между едно явление, шума и между възможните последствия. В този процес ние правим и фалшиво позитивни заключения. Т.е. вярваме, че, примерно, ако аз отчукна на дърво, след това моят живот ще се подобри или ще бъде предпазен от някакви опасности. Така че този модел го има. Но има и другото нещо, което е характерно специално за нас. Това е второто нещо. Така наречената агентизация, т.е. предписване на намерение. Което пък обяснява моделите с това, че някой иска да ни навреди или някой иска да бъде добър с нас. Си зрителите много да се сетят към какво ни тласка това. В момента е актуална темата русофилство, русофобство. Едните вярват дълбоко, подсъзнателно, че едните са с добри намерения към нас, другите вярват, че не са. И в този смисъл има няколко много важни извода и аз ще го кажа така. За съжаление, резултатите, особено по отношение на вярването в магии и в други неща, са изключително тъжни за нашето общество. Те показват първо, че ние живеем в изключително несигурни. Чувстваме се изключително несигурни като общество, защото тревожни сме. Абсолютно доказано е връзката между локуса на контрол, т.е. вътрешния локус на контрол. А когато ти имаш вътрешен локус на контрол, означава, че вярваш, че повечето събития, които се случват в живота ти, са продукт на твоите действия, на твоята воля, на твоите способности. И когато обаче вярваш, че си обект на някакви въздействия. И сега ще ви кажа нещо много важно. Получава се така, че този резултат за мен показва следното. Хората от моята възраст и може би по-големите, които в момента са така в активна възраст или в края на тази, които предават историята, които предават миналото ни, са хора, които са живели в общество, което беше с външен локус на контрол. Тоест, те са отраснали в една среда, която им е казала, много малко неща зависи от вас, всичко зависи от партията, от държавата и така. Те трябва да предават историята на хора, които трябва да живеят в общество, което изисква вътрешен локус на контрол. Тоест, повече индивидуални усилия, повече отговорност пред себе си, повече това да развиваш собствените си способности. И аз тук ще допълня Евелина, която каза, че хората не били информирани, ама те и не искат да се информират голяма част от тях. Всъщност, голяма част от населението, и това не е мой извод, а за съжаление извод на много други колеги, психолози, социолози, политолози дори, че всъщност хората наистина, съвременните хора се плъзгат по повърхността. Освен, че сме изкушени като хора да реагираме така, да интерпретираме сложните събития с прости обяснения, ние не се и информираме допълнително. Като добавим и фейк нюз към това и става страшна картина. Това мислех да ви питам. Вие, госпожо Славкова, виждате ли връзка между това изследване и факта, например, че ние имаме доста висока пропускливост към фалшиви новини? Виждате ли връзка между резултатите от това изследване и начинът, по който гласуваме, ако щете? Защото ние много често така доверяваме се на някой пореден с претенция за да бъдем месия. Ето, между тези факти правите ли връзки? Определено могат да се направят много, много връзки, освен тези, които вие изброихте. Това, което аз наблюдавам в социалните мрежи, това, което се споделя от хора, които по един или друг начин аз възприемам за хора с висока степен на образование, много интелигентни хора. И виждайки, че те споделят наистина откровено фалшиви новини, които всеки човек, който за една секунда провери, ще разбере, че това е фалшива новина. А в същото време започват бурни коментари и обсъждания. Показва наистина, че дори хората с висок степен на образование не са защитени от проникването и вярването в такъв тип конспирации и фалшиви новини от всякакъв спектър на живота.
А по отношение на това дали гласува... Всъщност, прощавайте, позволете ми още едно изречение в този контекст. Това, което показват данните и което мен изключително много ме изненада, че няма динамика по отношение на демографията. Тоест и хората с... и най-младите, и най-възрастните, и хората живеещи в столицата, и живеещи в малките населени места, хората с високо образование, хората, които са дори неграмотни, в голяма степен вярват... Няма разлика. Именно, няма, особено когато говорим за конспирации, когато говорим за данните свързани с врачки, когато говорим за данните свързани с суеверията, с ванга, т.е. абсолютно всички общо взето данни, няма особена динамика. Всъщност, то беше казано част от това, че жените в някаква степен са по-склонни да вярват на врачки и да ходят на врачки и ходжи, но същевременно и най-младите хора, които примерно не са социализирани по времето и на комунизма, не са социализирани по времето, когато Ванга са били малки или не са били родени, когато Ванга е практикувала своята дейност. 63% от тези на 18-29 годишна възраст вярват. Които сте говорили. Добре, аз малко се страхувам, обаче ние да не генерализираме. Сега някой, че си е сложил червено конче или че аз чукна на дърво китайската станция да не падне тук на червеното килимче след малко. Нали, това не означава, че аз съм някакъв супер суеверен човек, тревожен, неуверен, който е подчинил живота си едва ли не на суеверието и на конспирацията. Така че много да не обобщаваме, но господин Йорданов, като психолог, вие виждате ли, оглеждат ли се в резултата от това изследване, оглеждат ли се други проблеми? Нивото ни на грамотност, нивото ни на, как да кажа, финансово благополучие, проблеми свързани с следващи всъщност от всичко това, къс хоризонт, ограничен свит, светоглед, недоверие към институции, към себе си, към другите. Тия проблеми виждате ли ги като погледалото? Значи, веднага ще кажа да успокоя нашата аудитория, да не бъда, как да кажа, да не мразя народа си, ще кажа, че и на много други места са констатирани подобни неща. Тоест, подобни суеверия също ги има. Но аз искам тук да допълня обяснението. По принцип, пак ще използвам един световно известен учен, който дава изключително точно описание на това как хората по принцип предпочитат да мислят. Той казва така, има два типа мислене. Едното е мисленето на учения, който казва, аз не знам нищо, докато не го проверя. Емпирично. Правя експеримент и виждам, че ако пусна тази чаша, ще се щупи. А другото е мисленето на адвоката, което практикуваме повечето хора по света. Тоест адвоката какво прави? Той изначално заема някаква вярва в нещо, т.е. моят клиент е невинен и аз трябва да събера всички факти и аргументи, за да подкрепя това твърдение. Проблемът е, че изключително голяма част от ежедневните ни нещата, по които ние се ориентираме, те идват като мислене на адвоката. Тоест, те се формират на едно подсъзнателно и ценностно равнище. И затова хора, които не познават Ванга, но чрез автентично спонтанните разкази на свои родители, по-възрастни приятели и така нататък, които също по принципа на вирусния маркетинг, нали, идвам и те убеждава, като използвайки собствени си авторитет, те започват да вярват. Специфичното при нас, в нашите условия, наистина е голямото недоверие в институциите, проблема с изборите, които правим по време на избори. Значи, изключително тази фауна, ще нарека в кавички, от интересни личности в нашата политическа палитра, не е случайна. Тя се базира именно на това. Аз не случайно, примерно, наблегнах на филството и в обществото. Защото там наистина се проявява така наречената агентизация за добро намерение и лошо намерение. Тоест, едните са изначално добри, като чуя само думата и у мен се пораждат топли чувства. Вчера гледах един много интересен филм за Сърбия, където се спореше, да кажем, един обвиняваше, имаше пак русофили и русофоби. И единия, който е русофил, казва на друга дама от Сърбия, която не е русофоб, не е русофил. Казва, ама ти не обичаш ли Америка, която ни бомбандира? Тя каза много хубав отговор. Каза, виж, аз обичам майка си, баща си, децата си, приятелите си. Аз не мога да обичам държава или не. Прекрасно.
Добре, да, финално изречение. Последно изречение, тъй като съм съгласна по отношение на генерализацията и по отношение на суеверията, че не са само плод на несигурност. Те са части от езически ритуали. И всъщност, ако се върнем много назад във времето, може да стигнем до просвещението, когато всъщност на Запад, в западните държави, са се обяснявали определени процеси през науката, докато в България и в Източна Европа като цяло сме били в много друг етап на развитие, което по един и друг начин не е изчистило, дори бих казал, оставило в нас такъв тип вярвания. Изобщо мистифицирането към тези, към определени личности, тъй като споменахме Ванга, мистифицирането е плод на това, всъщност ще си позволя тук да цитирам Андрей Райчев, който много добре го обяснява, че България е на кръстопът между изтока и запада и това е по един друг начин влияе по отношение на нашите ценности и вярвания. Благодаря ви. Надявам се, че сме успели поне да се опитаме да разчетем всичко, което онова изследване ни каза. Евелина Славкова, социолог, и психолога Росен Йорданов. Благодаря ви. А сега ние се връщаме